кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Общо 2474 са COVID-тестовете, направени през изминалото денонощие в страната. 54 от тях са PCR, а 2420 антигенни. Това показват данните в Националната информационна система. За последните 24 часа в област Благоевград има само един потвърден случай на COVID при пациент. Доказаните случаи на новият коронавирус у нас от началото на пандемията до момента надхвърлят 1 милион. От тях 7859 активни. 9 от тях са регистрирани през последното денонощие. В лечебните заведения за болнична помощ се намират общо 279 пациенти с потвърдена коронавирусна инфекция. 42 от тях са настанени в интензивни отделения или клиники. Новопостъпилите в болнично заведение лица са 18. От тях малко над 88% не са вакцинирани. 4 725 852 дози от ваксините срещу COVID-19 са поставени в България до момента. 15 от тях са приложени през последните 24 часа. Националната информационна система показва, че у нас медицинските служители, при които е констатиран новият коронавирус, са 26753. През изминалото денонощие не са регистрирани нови случаи. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.